Добро утро, приятели! Понеделник сутрин е. Часът е 6 без 10. А ние вадим картофи. Така. Но, какво гласим тук за подарък? Добро утро. Ами това е чери. Има хора, които изявяват голямо желание. Ние сме подарили на доста хора. Скоро ще приключваме. Чери за едно младо семейство от Русе. И сега ще им сложим и малко раса чубрица. Да. И сега чубричка ще им изкараме. Ох, как мирише на чубрица. Ох. Рибичката. Букетчетата са готови. Ето какви хубави здрави коренчета има. Чубрицата. Да, чубрицата. Да, ако някой се е притеснил, че съм я откъснала без корени, спокойно има. Просто са изключително здрави. И въпреки, че земята в момента е суха, понеже не сме ги поляли тази седмица, излизат без никакъв проблем. И за феновете на доматито. Скоро наближава момента. Така, какво успяхме да направим тази седмица? Понеже бурята ни беше разкъсала мрежата, успяхме да я възстановим. Милото изчисти листата на доматито, за да има проветрение и да може да изхранва плода. Сложихме си разсъд зели, лощи. Той е там в ъгълчето, което още е рано да се види. Успяхме да посъжвим малко ягодите, защото се бяха умръушили от жегата. Вчера си наплюхме експерименталното домати, така да го кажем, което изкара по цяла седмица без напояване и доста добре се държи. И там оная кошарка, в кавички, е наша компост, в който се произвежда торф за нашите зеленчуци. Пъпишите са показали вече. Живот и здраве. Тази седмица, събота и неделя ще ги оплевим. Ще ги наполим хубаво. И по-нататък ще има пъпеши за десерт. Наредихме колчета на средния ред домати. Така, има едно леко плешово място, където не достигнаха коловете, но ще ги попълним другата събота. Картофки, пак царевичка и едно прекрасно слънце в 7 часа. Така, гордостта на моето мило, лютите чушлета. Имаме си лайка, която си свива листенцата, но малко по-късно, като напече, ще се оправи. Опа! Нашето копърче. Вече прави сами. Опа! И лука, който сме го сложили за семи. Нека да има. Тук си имаме една салатка айсберг, която ще цъфти. И другото домати. Но, да. Какво правиш? Ами късам за последен път салатки. Вечера съм ти обещала една салатка с една ракийка. Май, да. Вече последните, които ще откъснем от нашия двор, нашата биоградина. Последните за тази година.
За тази година не знам, за този сезон да. Да, за този сезон, защото по-късно ще сложим пак. Да. Не есен. Останалите? Къде ще отидат? Останалите са за семи. Да може да цъфнат, да съберем семи и да засадим отново. И просто са прекрасни. Хората се притесняват от тревата, пък гледайте. Ние какво си имаме? Плантация от трева, лук, салати. Ето тук има нещо интересно. Хоп! Какво е това? Чери. Хоп! Чери. Само да кажа, това чери не сме правили разсъд. Това е мястото на черито. Всяка една година черито стои на това място. И винаги тук слагаме нещо друго, пролетта, рано пролетта. Тая година късно есента. Салатки. Въобще не си пречат, няма и причина да си пречат. Другото чери, което подарявам, него си го направих на разсъд. От семенца събрани миналата година, пак от нашето чери. Да. И така, за черито ми, моята любов, ми остана време и тази седмица да го оплевя, но другата задължително ще се свърша вечера. Да не се канем, по принцип така е плановано, но винаги нещата не се разминават. Ама пък имаме чери. Да, имаме много чери.